Духът на Господа е на мен, защото ме е избрал да благовествам на сиромасите. Прати ме да проглася свобода за пленниците и проглеждане за слепите. Не бой се. Да пусна на свобода угнетените, само вярвай и тя ще се избави. И да проглася, че е дошло време Бог да спаси народа си. Елате и вижте човека, който ми каза всичко, което съм правила. Да не би той да е Месията. Защо трябваше да го убиете? Жено, защо плачеш?